Пак ще те държи за ръка. Мама, никой не чу твоя глас как си подмърмори, нещо под нощта, която май беше. Аз казах хеллоу. Тя, мама май каза нещо като... Тя ми отговори. Ние така се говорим на Коле. Не, тя казах... Което значи thank you, само че в подмърмори.